Здравейте всички, аз съм Готка 47 от Vodcast TV. След 4 милиарда години най-после реших да направя ревю на слушалките си, с които стримвам, които за жалост не могат да се хванат в кадър, защото кучетата е прекалено огромна, но това са едни сравнително хубави слушалки, бих казал. Моделът се казва Philips SHG8000 и са Pro Gaming, както може би ще успеете да прочетете, ако вкарам кучета в кадър. Тъй като мога вкарам кучета в кадър, ще ви кажа какво има на слушалките. Не, всъщност майнтер на слушалките, не, четем въобще какво пише на кучета. Защото вас ви интересува повече. Ето това. Това е самия хедсет. Той е направен с идеята да е... Как да... Чайте да прочетем всъщност кучета. Pro Gaming! И трябва да е много хубав за видеоигри. И честно казвам, на мен ми харесва, въпреки че аз го купих за 119 лева от Технополис, което според мен е прекалено много за тези слушалки. Много хора след това ми казаха, ти си пълен идиот, защо не купи Siberia V2 или нещо такова. Честно казвам, не знам. Там беше като подарък за Коледа. Но, нека поговорим сега какво аз мисля за това хечът и какво представлява. Значи, това мърда. Това е много хубаво, нали? Удобно е като се сложите на главата и размърдите слушалките, те приемат формата на главата ви. Така че ако главата ви е с големината на диня, ще може да носите тези слушалки. Също като това са първите ми слушалки, които имат ето така валента. И ето тук, както виждате, нали, тя се дърпа. И е приятно смисъл, когато се сложите слушалките, се усещат леки и не ви упира ето тази джаджа в главата. Сравнително леки са, но както може би чуете траката. Това е защото, колкото е хубаво да звучи, че тези смите слушалки мърдат тук, това се удря. И не е много голям проблем, прямо когато си ги сложа на главата и се обърна бързо от това трака. Не е чак толкова лошо, просто го казвам, че самите слушалки тракат. Значи на дясната слушалка имате едно малко копченце колелце, с което може да мютвате слушалките. Сега, това е много хубаво. Това е, нали, много добра идея. На мен ми харесва идеята, че мога да се намаля слушалките, например, само направя. И слушалките, нали, да са увеличени или намалени. Сега обаче идва проблема с това копче. Имам няколко проблема с това копче. Първият проблем е, че когато увеличавам или намалям слушалките си, ако слушам нещо, независимо дали е музика, игра или клип, се получава едно гадно пръщене. Смисъл, когато самото колелце се върти, се чува много е ужасно. Другия проблем е, че когато намаля слушалките на максимум, едната от слушалките не е мютната. Едната от слушалките винаги издава лек звук. Когато тръгнете да увеличавате, съблязвате, че, да кажем, мисля, че беше лявата слушалка, е съвсем, нали, тихо се чува, а дясната е напълно мютната и когато увеличавате малко по едно време дясната се чува. И не съм 100% сигурен, но имам чувство, че когато увелича на максимум слушалките, едната слушалка е съвсем малко по-силна от другата. Майнтъл на колелцето. Другото е, че самото колелце се мърда адски лесно. И другото е, забравяй да го кажа, не знам дали аз съм щупил това малко колелце, но когато увелича слушалките на макс, когато направя така чат, едната слушалка се мютва. Не знам защо. И трябва да, ако искам да увелича слушалките си на макс, трябва да ги дам точно малко, 1 мм, половин мм преди максимума. И реално, когато вече ги увеличавам, имам навика да правя чат и да ги мърдам малко назад. Не знам защо става така. Може би колелцето е чупено, може би самия модел е гаден, може би аз съм го щупил след толкова ползване, не съм сигурен. Но това адски много ме дразни, имам чувство, че в бъдещето въобще няма да барам това копче. Колелце ли, както и да е, майнтъл. Добре, сега нека отидем от другия край. От другия край имате един микрофон, който е много приятно скрит в слушалките. Не може да си го скривате, микрофона се вади така. По принцип не обичам такива микрофони, които се варят по този начин, защото много лесно се чупят, поне според мен. Дори първия път, когато си поръчах такива слушалки, микрофонът им не работи. Микрофонът им просто не работеше и ги занесах в Технополис и ми ги смениха, за което много се радвам. Дараха ми нови. Без никакъв проблем, казаха, еми, що ми не бачка, в гаранция са, няма проблем, ети нови, да не работят. И те работиха. Микрофонът не е от най-хубавите, ако сте гледали стрима ми, знаете, че доста силно се опитвам да намаля гадния
пращящ звук, който се получава от евтини микрофони. И не съм 100% сигурен дали това е проблем от микрофона или от моята шитава вградена аудиокарта. Но нека кажем, че ако включа тези слушалки отзад на компютъра си и стаята е пълна тишина, микрофонът записва някакъв гарен пращащ звук, което е досадно. Досадно е. Но, какво се прави? Такова е. Няма как да го оправя. Опитах се с някакви настройки и така нататък и намалих самия звук. А, другото. Добре, ето това капче. Това е много хубаво копче също. Мют! Микрофонът ви не работи. Цак! Микрофонът ви работи. Това също е много удобно, ако стримвате. Ако искате да кажете нещо мега тайно на съквартиранти, само се мютвате и вече никой не ви чува. И ами, това е хубаво копче. Единственият проблем, който забелязах е, че когато са мютните, едното е, нали, че е този звук се чува на микрофона щак и се чува като малко мини чурна експлозийка. Реално, когато всеки път, когато са мютните, всички в видеото и в стрима ви, нали, ще чуете един пъф звук. Друг, когато се пуснете микрофона така, се чува едно пук, мега силно пук. Не знам дали е проблем, може да го изчистите, ако записвате видео, да го изрежете, нали, звука е адски кратък, не е проблем. И да, в смисъл, това е, имам проблеми с тези, не са перфектните слушалки. What the fuck е тази косачка отвън? Но, не са перфектните слушалки, но на мен като цяло ми харесват. Не ми мачкат главата толкова много, колкото предишните ми слушалки, защото тъй като нося очила. Знаете какво става, ако случайно имате очила, нали, носите слушалки дълго време, слушалките ви смачкват очилата и забиват рамките в главата ви, което е проблем, но с тези слушалки не е толкова зле. Кабелът на слушалките е, изглежда така, просто кабел е дълъг 2 метра, което е супер, защото слушалките могат да стигнат, нали, до задната част на компютъра ми и така, нали, няма как кабела да опънат постоянно. Много дълъг кабел, това е хубаво, много обичам слушалки с дълги кабели. Сега идва един проблем. The fuck is this? Това не е розово и зелено. Сега ви ще кажете, но това е за стил, майната на стила. Ползвам ги от тази година и все още не помня кой е микрофона. Това е микрофона. Черното е микрофона, черното са слушалките. Е, супер. Имат, нека фокусирам, имат магическо позлатено покритие, което увеличава аудиото или нещо такова. Не така пише на кутията. Но това може би е лъжа измама. Като звук са силни. Като звук ми харесват, когато ги надуя до край, нека кажем, че просто хората в стаята чуват какво аз чувам. Когато ги намаля до край, мога да слушам тайничко само с едното си ухо. Харесват ми, но не ми харесва качеството на микрофона. Проблема е, че не мога да ги сравня с нещо друго. Това са първите ми скъпи слушалки. Старите ми слушалки бяха 20 лет. И да. За жалост, много хора ми казаха, че тези слушалки съксват. Не можа да намеря ревюта. Така че, мисля, че това ще е първото българско ревю на тези слушалки. Дано. Не знам какво да ви кажа, за 120 лева според пред не се струва, ако ги намерите някъде по-евтино за 60-80 лева, може би вече цената им е паднала, не съм проверил, аз гледах 120, което според мен е прекалено много за такъв вид слушалки, но аз не избирах много, просто видях ги в Технополис, прочетах едно или две ревюта в интернет, които намерих изключително трудно и реших да ги взема, защото исках просто слушалки. Нямах слушалки, бързах да си взема слушалки и бяха подарък за Коледа, много не ми пъхаше. Нали, удобни са, силни са, микрофона издава пращащ звук, който не знам защо се получава. Между другото, когато включих слушалките в предния порт на компютъра си, звука значително намалява, така че може би това е от шитава аудиокарта, а не толкова от самия микрофон. Както казах, нали, микрофон може да го правите така, да си го гълвате, нали, към лицето, за да се чувате по-добре, може да се мютвате. Като цяло за стримване е хубав. Но има някои малки неща, като например, както ви казах, самото колелце, че като се увеличи на макс, едната слушалка бъгва, че като се намали до минимум, едната слушалка пак работи съвсем тихичко, само колко да я чуваме. Това адски много ме дразни. Мюта е добра идея, но този пукащ, гърмящ звук, и той много ма дразни, така че не знам дали да ви ги препоръчам. Решете ви. Това са малки недостатъци. Като цяло, слушалките според мен са хубави, но са и също адски скъпи. Ако ги намерите ефтино, ви препоръчвам. Ако ги видите за 120 лет, не ги взимайте, разгледайте за алтернативи.
Също така, имаме коментари. Вече сме в бъдещето. YouTube може да ставите коментари. Ай кажете ви какво препоръчате за 120 лева. Дали, ако случайно тя умрат скоро, какви слушалки да си взема? Да, това е. Това е всичко. Не знам какво друго да кажа. Удобни за главата. Не ми се мачкат очилата. Стават за стрим, имат мют. Нали, на микрофона и аудиото. И са перфектни според мен за стрим. Цената не ми харесва и това е. Благодаря, че гледахте и бай-бай!